Очакваме следващите ни участници, мажоретен състав при хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий, град Казанлък. Аплодисменти за град Казанлък. Те са нашите най-редовни участници. Днешното мероприятие е последното от поредицата от празничната програма, организирана от община Перущица по повод 136-та годишнина от избухване на Априлското въстание. Особено ми е приятно за нашите гости, които днес присъстват. Това са съставите от Кричим, Казанлък, Чирпан, Панагюрище и Перущица. От името на кмета на община Перущица, господин Ради Минчев, поздравявам всички участници, пожелаваме им много здраве и успехи и ги каним на следващият ни мажоретен фестивал. С това откривам 4-ти регионален фестивал на мажоретните състави Перущица 2012.